Здравейте! За тези, които са по-наблюдателни, са забелязали, че единствените задачи, които липсват на момента в канала, са задача 17. За съжаление в последния момент, но така се получиха нещата. Така че, хайде да започваме. В триъгълник ABC ъгъл АЦБ е 60 градуса, АЦ виждаме, че е 3 см, BC. Тук е много важно да видите, че BC цялата е 8 см, тъй като понякога на чертежа, като тук е написано тази осмица, не се забелязва, че цялото BC е 8. Може би преди да започна трябваше да кажем, че за 17 и 16 задача е много важно да напишете поне нещо, да се пробвате, защото те са последните задачи носят по 20 точки. От 1 до 15 носят общо 60 точки. Така изпита става 60 точки от 1 до 15, 16-20 точки стават 80 и 17 стават още плюс 20, общо 100. Така че поне се пробвайте да я решите. Ще видите, че сега като я решим и я разясним, не е толкова трудно. Важното е да видите отначало какво ви е дадено. Цялото BC е 8 см. Върху страната BC е взета точка E, така че CE е 3 см. Тоест това е 3 см. Директно ще си обознача, че BE е 5 см. Ако случайно ми потрябва, да не забравя, че все пак го имам. Добре, още от тук виждаме какво? Че триъгълник АПЦ. Винаги започнете с триъгълник, в който имате дадени най-много неща. Аз ще започна триъгълник АЦЕ, не АЦП, както казах, АЦЕ. Триъгълник АЦЕ има две равни страни, т.е. равнобедрен триъгълник. С ъгъл 60 градуса. Ако това на някого не му говори нищо, това означава, че самият триъгълник е равностранен триъгълник. Защото този ъгъл 60 градуса реално е по средата между двете страни. Тоест, вие знаете, че е равнобедрен. Този и този ъгъл ще бъдат равни. 180 минус 60 става 120, но тези са равни, те също стават по 60 градуса. Съответно е равностранен триъгълник. И в А подточка ви питат намерете периметъра. А подточка. Периметъра на триъгълник АЦЕ. Ето единственото, което трябваше да направите, да си сложите всички неща, които знаете на чертежа и да видите, че това е равнобедрен триъгълник с ъгъл 60 градуса, т.е. става равностранен. Т.е. периметър означава обиколка. Събираме трите страни, които са 3 плюс 3 плюс 3, т.е. 3 по 3, което е 9 см. Сега как ще намерим лицето на триъгълник АЦЕ? Има много формули. Може да видите в предишното видео с формулите за лице на триъгълник. Тук виждаме, че имаме спусната височината към една от страните. Т.е. директно може да си използваме формулата страна по височина към нея върху 2. И тук идва много важна теорема, която забравих да я спомена в предишното видео и да я кажа. Това е, че в равностранен триъгълник или в равнобедрен, но при равнобедрен не само към основата, тази височина се явява не само височина, явява се ъглополвяща, медиана, симетрала, височина, абсолютно всичко. Това е при всички страни в равностранен триъгълник или само при основата в равнобедрен триъгълник. Но от това важно свойство знаем, че CP е 1,5 см, P е също 1,5 см, което след малко във формулата ще си го запиша като 3 втори, защото е по-лесно да се смята с обикновена дроб, когато повдигате на степен. Защо ще повдигаме на степен? Ами ние какво имаме? Знаем, че АЕ също е 3. Още тук можеше да си отбележим веднага по чертежа, че АЕ също е 3. CE го имаме. И така си отбелязвате във формата, когато си напишете какво имате. АП нямате. АП виждате, че е височина. Винаги, когато имате прав ъгъл, се оглеждате за Питагорова теорема. Можете ли да използвате тук Питагорова теорема? Ами да, имаме хипотенузата и единия катет. Така че
правим Питагорова теорема за триъгълник АПЕ. Какво казахме? Първо започваме с хипотенузата винаги, когато образувате Питагорова теорема, защото съм виждала какви ли не вариации. Наистина започнете с хипотенузата, защото други вариации не са позволени. АЕ на втора степен е равно. Т.е. позволени са, но доста често виждам грешки. Е равно на АП на квадрат, т.е. на другите два катета плюс ЕП на квадрат. А е 3 на втора 9 е равно АП го търсим плюс ЕП, което казахме, че 1,5 на втора степен. Ще го запиша 3 втори на втора степен. 3 делено на 2 е 1,5. Така че по този начин ще го сметнем. АП на втора ще бъде равно на 9. Това като отиде от другата страна ще стане минус 9 четвърти. Когато повдигате обикновена дробна степен, повдигате и числителя и знаменателя на втора степен. Правите си най-малък общ знаменател. Може да си сложите единица отдолу, може просто да си знаете как се прави. 9 първи и минус 9 четвърти. Най-малък общ знаменател 4, така че тук го повдигаме по 4. 9 по 4 става 36 минус 9 върху 4, което е 25 четвърти. 27. Добре, ако видите, че допускам някакви грешки, пишете в коментар, защото не правя видеята предварително, така че може всеки да допусне грешка. Корен от 27 четвърти. Това е корен от 27 върху корен от 4. Ще го замести с 2. И корен от 27 може да си го разложим. Това е 9 по 3 и от 9 може да изкараме тройка отпред. 3 корен от 3 върху 2. Това е АП. Тук много бързо преминах от АП на втора към АП. За тези, които не знаят, обратното действие на степенуване е коренуване. Така че махаме втората степен и слагаме корен. И това го раздробих на корен от 27 върху корен от 4. И сега се връщаме към лицето. Лицето ще бъде равно на 3 по 3 корен от 3 върху 2, цялото върху 2. Това е 3 по 3, 9 корен от 3 върху 2. Ще го напиша подробно, делено на 2. Това е 9 корен от 3 върху 2. Когато имате деления с обикновена дроб, умножавате по реципрочното. Т.е. умножаваме по реципрочното на 2 1 втора. Това е 9 корен от 3 върху 4. Ако не е директно тук, може да знаете свойство от 6 клас, че си умножавате 2 с 2. Т.е. лицето на триъгълника ACE е 9 четвърти корен от 3 квадратни сантиметра. Б подточка. Това беше А подточка. Какво имахте? Имахте да намерите черностранен триъгълник, 9 см. След това лицето. За лицето имахте да намерите АП. Как се намира АП? Чрез Питагорова теорема. Така че наистина нищо сложно, но пък има доста точки. Така че наистина не се отказвайте от 17-та задача. Б подточка. Имате намерете дължината на страната АБ, лицето на триъгълник АБЦ и радиуса на описаната около триъгълника АБЦ окръжност. Радиуса на описаната окръжност е голямо to R. Добре, АБ. Какво имаме? Имаме дадени АЦ и БЦ. Т.е. как може да намерим АБ? Имаме дадени две страни и един ъгъл между тях. Това си е типична косинусова теорема. Директно си я записваме. АБ на втора е равно на АЦ на втора плюс БЦ на втора минус 2 пъти по АЦ по БЦ по косинуса на ъгъл между тях, което е косинус от 60 градуса. Тоест АБ на втора ще бъде равно на АЦ на втора 9 плюс БЦ на втора 64 минус
2 по 3 – 6 по 8 – 48 по косинус от 60, което, ако не го знаете, си гледате от табличката, което е 1/2. Директно си съкращавам, става 24, а b на втора ще бъде равно на 73 минус 24, което е 9,49. А b се получава 7 см. Какво друго търсихме? Търсихме лицето на триъгълник ABC. Тук виждаме, че са ни дали трите страни, т.е. вече ги имаме трите страни, така че най-лесната формула и бърза, която може да използваме, е тази с полупериметъра. Имате ли дадени трите страни на един триъгълник, може да намерите лицето. P минус A, P минус B, P минус C. Използвам тази, защото какви са ми другите опции? Другите опции са ми S синуса, т.е. лицето е равно на 3 по 8 по синус от 60 градуса. Може и тази. Хайде да видим, че може по няколко формули. Имахме формата, че лицето е равно на B, А по B по синус гама. Даже не трябва да я променяте, както си е дадена в формулите, така си я използвате. Но казахме, че може да е и за другите две страни ъгъла между тях. Така че S на триъгълник ABC е равно на 1/2 по B, което е 3 по А, което е 8 по синус от 60 градуса. 2 с 8 си го съкръщавам, става 4. S на триъгълник ABC е 3 по 4 – 12 по синус от 60 градуса, което си го гледате от табличката и е корен от 3 върху 2. Т.е. лицето става 6 корен от 3 квадратни сантиметра. Не забравяйте мерните единици, когато решавате 17-та задача и естествено малко по-подробно. Записвате си S е равно, P е равно, AP на квадрат и така нататък. Тук Питагорова теорема за триъгълник AP все пак е задача с разписване. И радиуса на описаната около триъгълника окръжност. Може да се намери радиус по два начина. Единият чрез синусова теорема, но тук имаме ли как да я използваме? Ами всъщност имаме чрез синусова теорема. Другия вариант е S е равно на ABC върху 4 пъти R голямо. Вече имате лицето, имате ABC, може да си заместите. Но аз ще го направя чрез синусова теорема. Тя каква е, че една страна, в случая AB 7, върху синуса на срещу лежащия ъгъл синус гама, синус от 60 градуса, е равен на 2 пъти R голямо. 7 върху корен от 3 върху 2 е равно на 2 пъти R голямо. Тук може да си умножите на кръст. 7 по 1 7 е равно на 2 пъти R по корен от 3 върху 2. Съкръщавате си и R е равно на 7 делено на корен от 3. Делите на коефициента пред неизвестното. И това трябва да си го рационализираме. Корен от 3 върху корен от 3. Това е 7 корен от 3 върху 3 см. И преминаваме към въпроточка. Тангенс на ъгъл А, Б, С. Страхотно. Тангенса на ъгъл А, Б, С. Как бихме могли да го намерим? Отново има два начина, по които може да намерим тангенса на ъгъл А, Б, С. Когато видя това условие, първо веднага ми хрумва да видя дали има как ъгъл Б да го включа в някой правоъгълен триъгълник, защото ако си спомняте формулите за правоъгълен триъгълник, там
имахме една от тия, която гласеше тангенс алфа е равно на А върху Б, където обяснявам в предишните видеа, че не е задължително да ви изглежда точно по този начин самата пропорция. Защото какво А в конкретния случай във формулата е срещу лежащ катет, а Б е при лежащ катет, така че така ги запомнете. Не А, Б, а просто срещу лежащ катет към прилежащ катет. Ъгъл Б, виждаме ли го в някой правоъгълен триъгълник? Ами да, в триъгълника АБП. На ъгъл АБЦ, кой е срещу лежащата страна? АП, а при лежащата страна АБ е хипотенуза, така че няма как да е тя, остава другата, БП. Задължително това трябва да се случи в правоъгълен триъгълник, така че ето ни го правоъгълния триъгълник АПБ. Съответно, единственото, което трябва да направим е да запишем, че тангенс от ъгъл АБЦ е равен на срещу лежащия катет срещу Б е АП в правоъгълния триъгълник върху прилежащия БП. АП го имате, това е 3 корена 3 върху 2 върху БП, което е 5 плюс 1,5, 6,5. И си го разписваме. Отново ще го разпиша по бебешкия начин. Имаме 3 корена 3 върху 2 делено на 6,5. Ако не сте запомнили от 6 клас, това го умножаваме и става 3 корена 3 върху 13. Ако случайно това го забравите на невото или за да си направите проверка, го правите подробно. Делим на 6,5, това е 3 корена 3 върху 2, умножаваме по реципрочното, което е 1 върху 6,5 и това е 3 корена 3 върху 13. И това е тангенса на ъгъл АБЦ. Другия вариант, по който можете да го направите, е да си намерите косинуса или синуса на този ъгъл АБЦ. Или чрез косинусова теорема, или чрез синусова теорема. И след това по основните тригонометрични тъждества, които ги нямате във формулите и трябва да ги знаете, да използвате, че тангенс от ъгъл е синус делено на косинус. Така че си намирате кой от двата варианта ви устройва. Така че това е задачата. Ако имате някакви въпроси, пишете в коментар. Както видяхте, повечето от условията можеха да се намерят по няколко начина, така че който и начин да се сетите е правилен, независимо от какво после пише в примерните решения. Тези за това са примерни, вие може да ги решите по друг начин, но е важно да го разписвате, защото както в 7 клас, така и тук в 10 клас, 16-17 с подробно разписване. Особено за алгебричните задачи, там също много внимавайте. Разпишете ги колкото се може по-подробно. Ако това видео е било полезно, харесайте го и ще ви очаквам в следващото.